В денят на изборите в община Пазарджик се проведе акция за залавяне на купувачи на гласове, но без участието на полицията. В момента виждате момчето, което съдбата избра да бъде лицето на криминалната група. То се опитва да избяга от преследващите го в един хранителен магазин в центъра на село Огняново. Обаче няма как да се случи това. Неговите колеги го зарязаха да се оправя сам. Тук вън две жени най-бързо взеха решение какво да правят спрямо момчето. Доколкото се разбра, то се казва Митко. Много лош ден имаше този човек. При всеки допир с хората по пътя си, в опитите му да избяга, той ги буташе внимателно, а не брутално. Обаче нямаше шанс. Хората го заставиха да няма мърдане. Гледайки кадрите от Огняново, направо си беше като Боливуд и Холивуд на едно място. Митака едва ли е очаквал, че денят му ще приключи с толкова много микрофони и въпроси, на които не му се отговаря. Мите, за хората, които се занимават с такива неща в България, предстоят трудни времена. Бягай, братле, не видя ли колегите ти какви са предатели? Този кораб потъва, защото общностите ще го потопят. Мите, канят е в Огняново да свършим обществено полезна работа. Има много за чистене, много за оправяне. Виждам те, че си талантлив, професионалист. Искаме да те привлечем да работиш в полза на обществото. Ето отново битката пред магазина в Огняново. Хоп, я да видим, има един плакат тук на витрината. Между другото търся и жената с червената коса, защото искам да се запозная с нея. Иска ми се да общувам с смели хора.